Чувствате ли се напрегнати, тревожни и изтощени от ежедневния стрес? Усещате ли, че емоционалното ви състояние влияе негативно на вашето здраве? Представяме ви Кортизол Протект плюс L-теанин от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Кортизол Протект е създаден за да регулира производството на стресовия хормон и да балансира нервната система. Продуктът повишава нивата на серотонин, премахва тревожността и подобрява качеството на съня. Формулата предпазва тялото от преждевременно стареене и натрупване на излишни мазнини. Това е ефикасно средство за контрол над хроничния стрес и превенция на автоимунни заболявания, осигуряващо ви спокойствие, увереност и добро настроение всеки ден. Изберете спокойствието, което заслужавате. Поръчайте Кортизол Протект от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашия нов, по-хармоничен живот.